Помните ли онази простотия, за която ви разказвахме на живо от руски паметник преди няколко дни? Кола с пернишка регистрация затънала там, откъдето минава и откъдето не трябва да минава. Освен колата с пернишка регистрация, имаше една с софийска регистрация. По-късно тя се появи в социалните мрежи, във Фейсбук на една стена SRAM.BG и се оказа, че колата е служебен автомобил на Министерство на външните работи, което виждаме, че няма проблем да разкаля вътрешните. Бойко Борисов разбира за това, обажда се на външния министър и го призовава, който и да е зад волана, да бъде наказан. Който да е той невъзпитан човек, той няма място в държавната администрация, е била гневната реплика. Оказва се, че това е главният секретар на министерството. Вчера говорителят на външното министерство Бетина Жотева говори по темата, извини се, даже и Златен Скунг се получи от господари на ефира, но да кажем, че и Мария Милкова ще бъде на мястото при зелените релси с представител от КАТ. А пък Бетина Жотева от външно министерство пак ще се черви, както се казва, за това, което е направил нейния вече бивш колега. Добро утро! Добро утро и на двете. Първо, може би, към Мария, за да разкаже историята. И подробности за историята, а и не само този нарушител, знаем ние и от КАТ. Мария, добро утро! Добро утро! От руски паметник, единственото място, където има подобни зелени релси. Те бяха поставени август месец за първи път, като целта им, освен да бъде красиво, да намаляват шума, да има по-малко вредни емисии. Изобщо една много хубава зелена идея, която може да видите в момента все пак в какво състояние. Има една част, която няма трева, може би съвсем скоро тези, които поддържат тревата, ще я сложат. Но защо се случва това? От август месец вече сме свидетели на многобройни случаи на шофьори, които минават тук през тревата, където е абсолютно забранено. Това най-често се случва в големите задръствания сутрин и вечер. Явно шофьорите бързат и решават, че трябва да минат от тук и да развалят тревата. Видяхме кои са последните два случая, които ядосаха хиляди хора в социалните мрежи. Особено една снимка на скъп автомобил. Имаше съмнение, че това е на държавен служител. И наистина вчера това се потвърди. След като беше показан и номера на снимката, беше качена в интернет, се оказа, че това е на главния секретар на външно министерство, който вчера много бързо беше уволнен. Хората в социалните мрежи наистина след това писаха много гневни коментари и въобще бяха против това един държавен служител да си позволява такова нещо и със служебен автомобил. Кой е точно той, може би ще чуем и от външно министерство. Мария, благодарим се. Малко ще се върнем при теб сега към Бетина Жотева, говорител на външно министерство. С оговорката без вина виновна ще обяснява защо се е стигнало до тук. Добро утро. Добро утро, Бетина. Добро утро. Добро утро. Ние получихме сигнали на нашата поща в прес-центъра с снимка на колата върху зелените релси, с снимка на номерата на нашите оперативни автомобили. Това е служебен автомобил на външно, който се ползва за делегации, за необходимост, ако има някой от министерството, и тази кола я карат различни шофьори. Ние не знаехме точно кой е бил в нея, но за по-малко ден вече беше ясно, че това е главният секретар. И вчера до края на деня той беше освободен от длъжност с заповед на министър Митов. Защо той не се появи, Бетина? Трябваше ти да приемаш Скунгса и наистина ти да, така, да излизаш в цялата тази ситуация на предна линия, а не този, който в крайна сметка е карал. Това манталитет личен ли е на този човек или манталитет на външно? Не. Просто човек е в отпуска. Трети ден не е бил на работа. А някакво обяснение защо това го е направил? Има ли? Той физически не беше в министерството. Да, попитахме каква е била причината. Той обясни, че имало катастрофа на два трамвая, имало е гигантско задръстване и той е закъснявал. Опитал се е да мине, не е видял, че така
прави нарушение и се е върнал от средата на пътя, от зелената трева. Все едно това не може да бъде оправдание, това е просто обяснение. Кажи ми само с едно изречение коментара, че като на гражданин, а не като на говорител на външно, като на шофьор. Точно това искам да кажа, че няма значение дали това е държавен служител или не е държавен служител. Никой няма право да прави. Това е абсолютно недопустимо. И действително, ако искаме държавата да ни се промени, трябва всички да спазваме правилата. Всички до един. Господин Жотева, говорител на Външно министерство, благодарим. Лек ден. Сега отново към Мария Милкова, която се намира на прословутите зелени релси. Струва ми се онази част, липсваща от тревата, очевидно от служители на общината отстранена, е онова място, където перничанинът беше закъсал, ама наистина закъсал, в степен такава, че да не можеше да напусне изобщо зелените релси. Но сега подробности от Мария Милкова. Дали ще бъдат издирани и наказани всички, които си позволиха да минат през зелените релси или поне тези, които бяха заснети? Отново към нас, до мен е комисар Тенчо Тенев, който веднага ще ни каже какво се е случило с тези двама нарушители. Дори е установени човекът от Перник, нали така? Да. Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Двамата водачи, които нарушиха правилата за движение и влезнаха в тревните площи, са установени. По снимковия материал, който ни изпратиха, на двамата са изпратени призовки и съответно, може би до 2-3 дни ще бъдат и двамата наказани. Как ще бъдат наказани? Глобата за неспазване на заковото стопанство, което в момента е сложено в кръстовището на руски паметник, е 30 лева. Не е голяма глобата, която е твърде малко за това, което са направили като деяние. Тази глоба всъщност ще ги спре ли тези хора да извършват това нарушение? Тези двамата ще ги спре, но другите, които са, може би, твърде много нарушители имаме на закона за движение на пътищата, които наистина не спазват правилата за движение и които наистина не виждат колко хубави неща се правят на територията на столицата. Колко такива нарушители сте установили тук? До момента имаме наказани 10 нарушители точно за преминаване през тревните площи. На още 12 имаме изпратени призовки, на които имаме, за които имаме снимков материал, че са преминали през тревните и те ще бъдат санкционирани по същия начин. Тоест, това са тези само, с които има сигнали, които сте установили, може би има и още. Да, може би има и още. Аз призовавам гражданите на София, които като видят такива нарушители, просто да звънат на 112 и да ни пращат снимков материал, за да можем да реагираме своевременно и да наказваме нарушителите. Да обърна внимание на още нещо. Откакто направиха ремонта на руски паметник, освен на новите зелени площи, вече няма и павета. Оказва се, че има много сигнали за дрифтове през нощта. Комисар Тенчев, колко такива сигнали? Само бързо да кажете и дали има установени нарушители? Имаме получени сигнали за дрифтиране, изпращали сме своевременно екипи. За два от сигналите имаме снимков материал и двама от водачите са наказани за такова движение, неправилно движение по пътното платно. И своевременно сме направили дислокация на нашите автопатрулни разчети, които не само в пиковите часове минават през кръстовището и регулират движението и гледат дали няма нарушители, но и в тъмните часове на денонощието по същия начин стоят в близост на местостоянка до кръстовището и ако има такива сигнали да реагират своевременно. Мария? Ако имате сигнал, подавайте. Както виждате, има резултати. Мария, един кратък въпрос, той е с технически характер. Не знам дали точно към комисаря или пък общината по-точно може да каже, но и тук колеги се питат, има ли начин по протежение на самите релси да има някакъв вид колчета, ма да не ги загрузят до там, че да не са тези релси зелени, но да не могат да минават коли просто, а само трамвай да се побира. Има ли начин да бъде ограничено влизането на колите, да се сложат колчета или някакъв друг начин, но да бъдат спрени тези коли, само трамваи да минават? С началника на организация на движението към отдел пътна полиция и с колегите от Общинския съвет на Столична община ще им дадем предложение, евентуално дали няма възможност да се поставят някакви прегради в зелената ивица, тъй като разстоянието е много малко и ако сложим такива прегради, може би ще стане и по-трудно. Но се обмисля такъв вариант, за да не могат да преминат повече автомобили по трамвайното трасе. Добре, Мария, благодарим ти. Благодарим ти. Ще стане явно, от това има нужда. Да. По отношение на дрифтовете, преди няколко месеца, точно от това място, от наш зрител, който живее в някои от блоковете около руски паметник, ни беше изпратил точно състезание
между две дрифтиращи, както и да се нарича това, автомобил, коли. Надявам се и те да са наказани, както разбрахме, че има наказани.